Девети. Тук идва някакъв Владислав, викаме, че съм гей, аз му казвам Френи почва. Тук идва някакъв Владислав, викаме, че съм гей, аз му казвам Френи почва да реве. Всеки ми е на главата, иска да е до мен, но с просто шавирена и бягате надалеч. Госпожата по-немски ми вика не, аз тръгвам на всеки и правя каквото си искам. Играем Among Us, ръгвам на импостера, всички левкати са рейдж квитнали. Балъци. Млади легендата. Тръгнаха балансата. Влади в властната стъпка. Тръгат баланс. Тръгат по баланс. И казва гей. Казва гей, му казва френд. Френд ли, ама той е жена. Жена, ама също е мъж. Мъж, но също е гей. Гей, но също е хемафродит. Хемафродит, но също е педал. Тук идва някакъв Владислав, вика ми, че съм гей, аз му казвам Френи почва да реве. Всеки ми е на главата, иска да е до мен, но с просто шавирена и бягате надалеч. Да. Госпожата по-немски ми вика не, аз тръгвам на всеки и правя каквото си искам. Играем Among Us, ръгвам на импостера, всички левкати са рейдж квитнали. Балъци.